Вече Станимир Хасърджиев, директор на Националната пациентска организация. Здравейте. За вас продължаваме темата за избора на нов управител на Националната здравна каса. Само че от пациентска гледна точка. Сутринта прочетох един сигнал, изпратен до нас, в който зрител казва, че липсата на управител в момента създава проблем за част от пациентите, особено тези, които използват специфични лекарства, изключително скъпи лекарства, тъй като няма кой да подпише заповедите за получаването им. За какво става дума? Има ли други такива случаи? Ами, за жалост, при всяко едно такова сътресение, промени в нашата политическа и здравна система, има напрежение сред пациентите. Това е така поради много фактори. На първо място, понеже в нашата система все още разчита на човека. Далеч сме от дигитализацията, която така широко се прокламира. И сме далеч също така от експертността в цялото ни здравеопазване. Видно и от политическите боржения покрай избора на нов управител на касата. Като че ли България е една от малкото държави, където няма ясни критерии, не медицината е водеща, а някакви други фактори определят това дали ще има пари за лечение или няма да има пари. По същия начин, когато има проблем с управителя на касата, се спира целият процес, защото той трябва да разписва протоколите за скъпо струващо лечение наистина на някои от най-тежките заболявания, които... Пациентският сигнал говореше за лекарство, което струва 6000 лева. Точно така. Има лекарства, които са и много по-скъпи на месец на пациент. Да, това са лекарства, които са изключително скъпи, но те са жизненно важни за тези пациенти, тъй като, както и господин Шарков каза, иновациите и медицината напредват. Доскоро някои заболявания, които се считаха за смъртоносни, вече са напълно лечими. И тук става въпрос за обикновено за хора, които са много ценни за нашата държава. Ние изчезваме като нация. Намаляват хората в работоспособна, трудоспособна възраст. Рано измираме. Миграцията е голяма и ниска раждаемост. Знаете какви са прогнозите, че след буквално няколко десетилетия тук почти няма да има останали хора в тази държава. Ето защо всеки живот, всяко човешко здраве са изключително важни и трябва да станат приоритет за цялото ни общество. Това е причината да те първа да може да очакваме още много по-голямо нарастване на бюджетите за здравна каса. Другата основна причина обаче е, че продължение на десетилетия нашето здравеопазване беше недофинансирано. Тоест изходната база, от която тръгваме да наваксваме, да достигаме средноевропейски или дори минималните европейски нива, е много ниска. Истина ли говорим за недофинансиране постоянно? Аз, както се занимавам с тази професия вече 10 години, всяка година, аз след да изкъсвам бюджетите и трите бюджета, всяка година се увеличава с по 1-2 милиарда. 2013-2014 година бюджета за здравеопазване беше 3 милиарда. Сега е над 6 милиарда. Говорим за недофинансиране или за, буквално да си го кажем, за крадене от системата? Ами, по-скоро за много сериозно недофинансиране, тъй като и 2012-2013 година бюджета, който реално сме разходвали, е много повече, отколкото в момента отделяме. И това не са сметки, които са направени в България, това са сметки на Световната банка, на Европейския съюз, които ежегодно наблюдават нашата система. Ние, макар да не си го признаваме, харчим всъщност за здраве много повече пари, не толкова през бюджета на здравната каса, защото... Колкото плащаме лично. Точно така. Затова аз смело казвам, че нашето здравеопазване е най-скъпото в Европа. Защо? Не като абсолютна стойност на милиардите, които отделяме за здраве, а като процент, който излиза от джоба и то на болния човек. Защото смисълът да имаме здравно осигуряване е точно този. Когато си здрав, ти да плащаш някакви пари ежегодно, ежемесечно от твоята заплата, но когато се разболееш, системата да се грижи за теб и да не се налага да си продаваш нивата. Решението по-високо здравна вноска ли? Това е, може би, нещо, което предстои няма как да избягаме от този разговор. Но другия голям проблем на нашата система е чисто организационния. Нашата система е много нереформирана. Нашата система не се подчинява на никакви нито медицински, нито международни правила и стандарти, поради което течовете в нея и краденето, както вие казахте, тези възможности не се изключват. Напротив, виждаме постоянно как се стават и злоупотреби в здравеопазването. Как си го обяснявате?
вече сте толкова години комуникирате с всяка вид правителства, с всеки вид политици, казвате ги тия неща всеки път пълни с всичките пациентски организации. Така въпреки е. Това, стигаме до момента, в който се раздават просто едни пари с бюджета, увеличават се едни трансфери от държавата. Идват едни политици, които казват, ето ние давахме повече, а проблемите на българското здравеопазване и проблемите на българския пациент остават едни и същи през всички тези години. Не, че няма напредък. Има известни промени, които са били в позитивна посока. Но като цяло разочарованието е много голямо, когато погледнем назад толкова много години, да няма промени в правилната посока. Обясненията за мен специално, не мисля, ще да вярвам, че има някаква световна конспирация за всичко това, по-скоро е липсата на достатъчно опит, знания и политическа воля и съгласие за истинските промени в нашето здравеопазване. Сега съм до известна степен така обнадежден от факта, че начало на здравеопазването стоят изключително уважавани от мен и по света експерти, които, ако бъдат политически подкрепени, биха могли да направят една такава реформа, която да се базира на доказателства, на европейски норми и практики. Но аз не вярвам в това политиците да се умеят да имат воля да се случат тези безкрайно необходими неща. Защото промените в нашето здравеопазване, за да се случат, се налага да се променят някои неща, които от години се случват в страната. Всички знаем за тях. Определени хора се облагодетелстват от тази ситуация, но за жалост те са за сметка на българския гражданин и на българския пациент. Дали ще се намери политик, който да се опълчи срещу всичко това за добре познати практики, които и вие и ние постоянно точно така. Знаем всички влизали в болните. Не знам обаче дали в тази политическа така конфигурация има желание и воля за подобен род промени, тъй като те няма да са никак лесни. Но в същото време знам, че тези политици, които решат най-накрая да предприемат смели крачки в посока промяна на системата, те ще бъдат много високо оценени от цялото българското общество. Има ли съпротива вътре в самата система? Говорим за управители, въобще на централни институции, за управители на болници, за работещи в системата. Категорично ще защото има. Все пак трябва да имаме предвид, че освен пациентите, страдащи от неразборите българско здравеопазване, и самите лекари, медицински сестри, санитари. Да, за сметка на една шепа хора, които обаче са на върха в здравеопазването и те обират, така да се каже, каймака от цялата тази неразбория и цялата тази ситуация. Затова смятам, че който предприеме ефективни стъпки в посока промяна на нашата здравна система, но истинска промяна, той ще се радва на много широка подкрепа както от страна на гражданите, така и от страна на лекарите, защото масово лекарите са недоволни също така от ситуацията в здравеопазването. Накрая, с някои изречения, какво означава истинска качествена промяна в българското образование? Може ли да се кажат няколко точки, които можем да направим веднага, които да дадат, айде не моментален, но така в близко бъдеще резултат? Много хубав лапсус се случи. Казахте образование вместо здравеопазване. Да. Оттам трябва да тръгнем. Образователната ни система като че ли не е достатъчно добра и ние не успяваме да произведем лекари с качеството, каквото би трябвало да бъдат те в съвременния 21 век. Като продължим през здравното осигуряване, прекратяването на практиките за нерегламентирани или полурегламентирани начини на изнудване на пациента, да през налагането на европейски норми и стандарти при лечението и алгоритмите за лечение на тези пациенти. Това е пътя, няма друг път измислен и разбира се не на последно място, обръщане на пирамидата в структурата на лечебни заведения. Не може да имаме повече болници в България, отколкото българи, нали, накрая ще останат и да си мислим, че така правим здравеопазване. Здравеопазване се прави с профилактика, с информиране, с нови подходи и похвати за достигане до хората там, където са те. В къщи, на село, в училище, на работното място. Не може с тия остарели методи да чакаме в кабинета да се появи човек и да се лекува много често, когато е вече прекалено късно. Добре, много ви благодаря. Станимир Хасърджиев ни беше на гост.